писането? Аз много обичам да пиша, никога не съм имала смелост да публикувам. Но специално с този роман, още първата глава, когато седнах да я пиша, това беше една вечер към 8 часа и я завърших сутринта, абсолютно неусетно. Надъх. И сутринта бях толкова щастлива, все едно съм спала 12 часа непробудно. Летях, буквално летях, толкова добре се чувствах и след това започнах да си мисля, че това нещо не може да бъде продължено. Така започнах за себе си да го правя. Историята за себе си и някакси така ме увлече всичко това. Няколко пъти съм променила и съм си казвала сега така да го направя, така да го направя. Няма отрицателни герои. Няма, да. Аз съм съгласен. Със сигурност. Просто има една случка, която е тривиална. На всеки може да се случи, но през погледа на различни хора. Да, това е точно малко. Мисля, че имаше в една книга на Труман Капоте, където най-големият убийц изведнъж се доказва, че той е невинен човек, защото така го е подвел живота, че той е направил убийството. Крайна сметка всеки е прав за себе си в реакцията, в ситуациите, в живота си. Никой не иска да си причини лошо. Не мисля, че нормалните хора тръгват и с мисълта да причиниш лошо на другия, но просто избираш твоя път, а той не винаги съвпада с пътя на други хора. Да, и другите гледат различно. Си казват, Боже, как се промени този човек. Какво му стана? Да.